Добре, да е тук. Без те умре. Ще умра, ще умра, ще умра. Ай, покажи лут! Моля? Аааа! На трикъл съм! Здравейте хора и добро дошли в следващия епизод от The Last One с SMP. Днес в този епизод, както виждате, съм на една платформа, където има един Iron Golem и сигурно се питате каква е тази платформа, какъв е то Iron Golem, какви глупости ми говори тоя. Истината е, че това ще бъде моята бъдеща слайм ферма. И може би вече се допитвате как това ще бъде слайм ферма, как една платформа въобще би могла да бъде слайм ферма и как това нещо ще спамва слаймове. Истината е, че от новите версии, всъщност ако не знаете, не е нужно дори да имате слайм чънк, който да превърнете в слайм ферма, защото самия факт, че трябва да изкопаете 16 на 16 дупка до бедрок и след което да я направите на ферма, е просто отекчаващ. Истината е, че вече може да използвате просто слайм байама като вашия източник на слаймове и оттам нататък да направите така, че да конфигурирате вашата ферма, да спамва само и единствено слаймове. Единственото нещо, което всъщност е проблем, е самия цикъл на как слаймове се спамват и то е следния. Всичко зависи от луната. Фазата на луната влияе спаун рейта на самите слаймове, като ако е пълнолуние, спаун рейта ще е постоянен, т.е. спаун рейта ще е най-висок, а ако е най-малката страна на луната, равно погледнато, ще има най-малко спаун рейт на слаймове. Но това отново не пречи на самата ферма да работи както трябва и да е изключително ефективна ферма за самите слаймове. И тъй като се нуждае от доста слайм блокове, от доста слаймове и така нататък за бъдещите ми проекти и всякакви такива неща, би трябвало да успея да направя тази ферма на време и би трябвало да започна да работя по първите си няколко проекта, даже след като я направя. Но по-важното, преди да започнем да правим каквото и да било тук на тази платформа, е да ви обясня защо и как всъщност слаймовете ще се спаунват просто ето така тук. Истината е, че от новите версии на играта, това което е променено по самия моб спаун е, че мобовете трябва, така да е зомбите, скелети, паяци, крипери и така нататък, трябва да бъдат на light level 0, за да се спаунват. Т.е. трябва да бъде абсолютна тъмница. Дори и едно ниво нагоре, т.е. light level 1, дори и тогава няма да се спаунват мобове. Трябва да бъде light level 0. Всъщност това, което може би не знаете, е, че слаймовете, реално погледнато, се спаунват на light level 1. Само и единствено, когато light level 1, тогава слаймовете се спаунват. И по този начин всъщност фермата е достатъчно ефективна. Ако си представите, че тук всичките light левели са едно, то тогава ще се спамва на всеки един блок, може да се спамва слайм. И това значи, че рейтовете на самата ферма ще бъдат умопомрачително големи. При което по принцип има няколко метода да се случи това нещо. Едното е с редстоун торчове, което е по-неефективния метод. А следващият метод е с гъби. Да, гъби. Но дори колкото и странно да звучи това, това е абсолютна истина. Гъбите всъщност, поради някаква супер странна причина, произвеждат светлина. И ето тук всъщност, при моите шукър боксове, имам супер много гъби, които ще използвам за всеки един блок на тази платформа, за да направя light level на едно. И по този начин ще стане така, че ще се спамват само и единствено слаймове тук, ще падат, ще ходят към Iron Golem, защото го таргетват, ще умират и лута им ще пада в този чест там, който всъщност чест няма да е един, разбира се, но за сега, за самия тест, това ще е идеята. Но ако не спре да вали скоро, ще се изнервя и ще трябва да изчакам всъщност дъжда да спре. Така че се видим след като вече сме на сухо. Преди да продължа с видеото, бих искал да ви съобщя важно нещо. Ако желаете да бъдете част от обществото на The Last One с SMP, то сега е вашия шанс. Кандидатурите за сервер са официално отворени, така че търсим хора, които обичат Minecraft и имат амбицията да играят The Last One с SMP. За повече информация посетете линка в описанието. И така, ето че дъжда спря, междувременно аз направих тази друга платформа, която е 3 блока,
и огражда цялата главна платформа. Всъщност на тази платформа не могат да се спамват мобове, а именно това е и идеята. Независимо дали ще използвам листа за тази платформа да я направя или с долни слабове, всъщност няма никаква разлика. Единството нещо е, че трябва блока да е non-spawnable или блок, на който не могат да се спамват никакви мобове. Всъщност, идеята на това нещо най-вече е, че когато имаме такива блокове, тук не могат да се спамват по никакъв начин мобове, разбира се, това го повтарям за 20 път, но именно това е и важното. На тези блокове тук могат да се спамват, но на тези не могат, което играта кара да си мисли, че трябва да спамва повече мобове на тези блокове тук, отколкото на блоковете отстрани на самата ферма. И това, което може би ще е проблем, за да бъде напълно ефективна, е, че трябва да щупя, тук е окей, тук има достатъчно разстояние, мога да щупя този остров тук, който се е оформил, този остров тук и ето този остров тук като цяло, както и някаква малка част от това и това тук напълно да го разбия и да го разкарам. По този начин ще направя фермата още по-ефективна, защото идеята е да няма блокчета, на които да се спамват слаймове в радиус от 32 на 32 блока. При което идеята е, че това нещо тук не е наложително да се използва, може и без него, но с него ще се увеличи самия спаун рейт на повече наведнъж слаймове, когато се спамват. Да, стига толкова обяснения, нека преминем към следващата част, именно трябва да взема малко стълби и да направя самите стени както си трябва. Стълбите, които използвам, разбира се, са ето тези. Ще взема и стъклото, защото стъклото също ми е необходимо. И хоп, сега трябва стълбите да са по ето този начин, ето така трябва да са самите стълби. И след като ги нареда навсякъде, реално погледнато, трябва да сложа и стъклата отгоре. И след като сложа стъклата, това е буквално почти фермата е готова. Остана само да запуша тавана и сме готови. Но сега ще ви го направя на таймлапс това нещо, така че ще се видим след като завърша цялата ферма. И така, след като съм вътре, успях да спам профна и вътре всъщност. По този начин няма да мога да се спамват много мобове, освен тук по средата. Както виждате в момента, light level е 0, там където няма торчове и светлина като цяло. Но когато сложа една гъба, хоп, light level става веднага 1. И това нещо именно ще го използвам, за да мога да направя всеки един блок с гъба. И по този начин light level навсякъде ще е 1, което значи, че няма да може да се спамва нито един моб, освен слаймовете. Така че сега ще забързам видеото и ще поставя всички гъби и ще се върна след това. Сериозно! Една! Една гъба не ми... О, не, една гъба ми липсва точно, но всъщност ще я поставя, не е такъв голям проблем. Въпросът е, че ето, насякъде вече с гъби и как така по дяволите ще ми липсва точно една гъба, не е истина просто. Изчисленията ми не са верни, което е лошо, но да, сега ще отида да взема тук, поне съм в Сламбая, не е такъв проблем. Но да, като цяло... Вече всичко е много, много добре и фермата би трябвало да работи перфектно, след като се качим до определено ниво всъщност. Само да видя къде беше това въобще. Ето тук. Така. Ето, вече навсякъде има и гъби. И сега това, което се случва, е, че трябва да излезем от тук някакси. Аз чупих точно торча ли? Какъв късмет само. Така. И реално погледнато, да, сега трябва да взема
точно 120 скафолдинга, ако не се лъжа, да стигна до 193-то ниво и по този начин, когато стоя на 193-то ниво, ще се спамват слаймове тук и честа долу ще се пълни постоянно. Така че нека видим дали ще стане това. Първо ще използваме 60 скафолдинги. Оу, тук трябва да има точно още едно. Добре. Това е малко шит, но... Нямам ли нито едно, бе? Имаме едно, бе. Ето така. Бам. И започваме да ги поставяме, докато не стане 193-то ниво. Но лошото е, че ще трябва да отида до базата си, за да взема още, тъй като това не е достатъчно. Така, взехме скафолдингите и сега трябва да поставяме точно още 60. Тоест, общо трябва да са 120 и по този начин трябва да стигнем до 193-то ниво точно. Така. Оп, и готово. И сега трябва да видим дали сме на точно 193-то ниво. И така, на 191-во, и 2-во, и 3-то. Точно на 193-то ниво сме. И сега, когато стоим тук, всъщност това, което се случва, както виждате, тук се спамват вече слаймове, които умират от този сняг, защото измръзват от студ. И по този начин тук постоянно се спамват само и единствено слаймове. Буквално тази ферма е адски бърза. Буквално сега ще видите точно за... Айде да кажем, ето стига толкова. Сега ще слезем надолу, даже с крилата, за да не слизам с скафолдингите. За да видим колко точно слаймове за сега сме успели да вземем. Ето както виждате, тук съм. И 30 слайма. Тук даже... ето я... Гъбата, която не ми достигна. Добре. Както виждате, 30, даже продължават слаймовете да идват, защото все още не са лоднали напълно самите слаймболове тук. Но около един стак, само за няколко секунди, примерно за една минута и нещо. За минута, да кажем. Което е мега, мега добре. Това просто е супер добър рейд като цяло. Ще направя също така и още честове, които да мога да използвам за повече слаймболове да събирам. И за една афака сесия мисля, че ще напълна цели 2 дъбъл честа. Но да, като цяло това е главната идея на тази ферма. Фермата, която виждате тук, е идея на Илманго. И цялата концепция за тези гъби е негова, макар нали, че играта работи по този начин, но това откритие е напълно негово. Така че ще оставя линк в описанието, ако искате да видите туториал за самата ферма. И така, ето че отново сме си в базата. Всъщност това, което реално погледнато следва сега, е да построим с Owen Gamer една мега сцепената и мега бърза, брутална и адски яка ферма за рейд, която също така е стакабъл, т.е. тя може да си напълна афака на нея и постоянно ще се спамват рейдове и постоянно ще фармим айтами. Айтемите, за които говорим на час, са 120 000. Сами може да си представите за какво иде реч. Самата ферма ще я строим някъде на там, всъщност. И ще видим как точно ще я направим, защото е не много лесна за направене. Първото нещо обаче, което ни трябва, тази кокошка да не ме бута, моля, е Skulk Sensory. Да, правилно ме чухте. Трябва да намерим Ancient City. Или поне място, където можем да вземем Skulk Sensory с Silk Тачкирка. Но тъй като това всъщност, което ви говоря тук, е от бъдещето, сега ще видите миналото. Така. Значи е като да търсим игла в купасен обед. Буквално е това. За жалост е това. Аз не мога да си представя къде може реално погледнато да има... В смисъл, ти казваш планина. Добре, планина, обаче, като се замислиш... Нежна, с сняг отгоре трябва да е. Какво? С сняг? Задължително трябва да е с сняг, така ли? Да, голяма сука. На кой байм сме в момента? Ривър. Добре. То може да е точно до планина, реално погледнато това. Добре, давай, ще купаем само е така и... Почти съм сигурен, че на тая... Почти съм сигурен, че на тази страна реално има планина. А! Къде излизаме тук? Някъде. Ти знаеш, че това място ми е познато всъщност.
С тия лиани. Не, тайма е лош. Okay. Ела насам, мисля, че... Имам някакви бегли спомени за това място тук, макар че май не съм бил никога. А! Омага! О, ето е. Значи съм бил тук. О. Ами, да, лека по лека, може и да намерим нещо. Ай, сектир. Ще намерим и го. Айде, сектир. Его е насам, насам, оле, его е. Моля! Айде, сектир. Че, аз си махам гамът. Махаш сигналът, защо? О, бъга! What? О, бъга! Да ти кажа, ле... Тихо. Не вярвах, че я го намерих. Да, и аз чакай да увелича малко звука, да. Взимай двойната. Чакай. Чакай, трябва да си скривам 5 стака, ендър, трябва аз. Да, аз с крилата като дойде, нещо стане дум. А искаш ли, чакай сега, дай да си направим първо път нагоре, какво ще кажеш, за да може да бягаме като хората. Да, наистина. Ама не тука, не тука. Дай насам малко. Но той може да набие през стените, не знам. Не, да, знам. Аз викам, ей тука да си направим път нагоре, какво ще кажеш. Ей тука нагоре. Добре, да. Почвай да копаеш. Да, много добре. Първо трябва да го изкопаем нагоре, после пак надолу. Да, навълно можеш да вървиш без проблем. Не, на Shift можеш да си вървиш по принцип. Добре, сега нямам идея какво подявате правим тука. Аз за първ път съм тук, без шега. Но... но да. Добре. Не бе! А, че викам, да не стъпваш някъде. Ти го пренеш. Не бе, нищо не правя си, ти ходиш по вълната и просто... Да. Паниката е на следващото ниво. Да. Омага. Не дай стъпва на тях отгоре. Еда ти мисията невъзможна. Сега не може да отворим честа, защото ще стане бум. Обаче ама, мисля, че не, можем... Не виждам такива... Ето ги бе, ето ги. Не, са сензорите, нищо не трябва. Сигурен. Въпрос е оно и голямото, където е. Да, той е такъв като трансмитер, въпросът е... Да. Тя май не... Въпросът е да не е скрит някъде и да стане бум. Да, за ти се оглеждам. Добре, дай да ги барикадираме. А, така. Айде, чакай да видим други има ли. А, има. Аз ми тук има цели три. Те са много, не са три. Да. Но, ай така, мисля, че е добре. Добре, стига толкова. Отстрана ме. Къде е? Отстрана. Добре, можем да го отворим, мисля? Не ми. Давай, пробай. Yes. Колко сензор? Yes! И свисник едно. Какво взимат? Еми, аз го взех. Ме ми трябва съюзника. Ама той е единица, нали? Не трябва май 3 или? Да, 3. Добре, еми трябва да намерам още често. Но имаме скълк сензорите. Дойдох, в смисъл вече... Имаме тисти, да. Вече фермата ни е факт. Да, да си хуем. Не, чакай. Трябва... До край сме тук. Е, така е добре. Айде, вече можем да го отворим според мен. Нищо не е добре. Чух нещо. Тихо, и аз. О. Кво взе? Кво взе от тук, бе? Чакай, бе. Ей, тия неща, зима. Добре, не затваряй чест. Не затваряй чест. Не опитвам се. Чек се, трябва... Не затваряй честа. Аз ще видя къде е точно го 3. А, ето ги се. Ама ние сме много слепи между другото. Ако отворим следващ чест и го тригърнем това нещо още веднъж, до тук сме. Затворя честа и ще го тригърнем още веднъж, ще сме до тук пак. Да. Добре, аз имам въпрос. Да. Как да стане, като има стълба, която пречи на сензора? Не ме. Айде! Еми, трябваше да изгаса огъня!
Хайде. А? Рибите има още един шанс. Има още един шанс, не се спална все още. Добре, давай. Добре, затворя. Да. Умрахме. Мисля, че вече умрахме. О, шит. Ей, тихо, бягай. О, шит. Спокойно. Ма той души. Напри трабдовете. Аз бягам. Напри магията с трабдовете. Да, чакай. Души ма. Да, знам. Буквално е до мене. Под мене. Знам. Поставях мавец. Айде, бягам! Направих трапдор, бе! Заведа при трапдор. От тебе, нали? Чувам го! Идва, да. Да, идва. Чувам да, трапдор. Да, чува го. Ама не го виждам. От мене! А, да, виждам го! Омага! Аз съм много близко до него. Добре, ще го убиваме ли между? Защото той така никога няма да ни фане. Ще го убим, че я го пробвам. Ама той, вижте, той седно ма гледа, бе, брат. Да, ама той заед от друго. Ела по-надалеч, си много близо до него, ще го бъгнеш. Дължи ме. Ела към мен. Чекай, ти си там горе, бе. Ела към мен, тръзах, бе. Аз виждам, ама не. Ще не убие, ей. Това не е шега работа. Ще не виждам. Бягай, ще... Той нагони? Той те гони? Как така, бе? Абе... Не мога. О, идва! Нищо не виждам. Кога ли е? Не знам. Гони ма, бе! Ще ти е там! Какво се случва, човек? Нищо не виждам, умрех си, край. О, може да бе! О, пухна ме, тут има. Леко е. Видях вода. Нищо не виждам. Нищо не виждам. Абе, тия трапдорове трябва... Трапдорове, че ги направя по средата, знам къде трябва да има скук сензори там. Ама той идва към нас. Към теб. Можеш ли го занимаваш? Можеш ли го занимаваш още дълго? Не можеш? Кога ти отвест? Това може би ще е най-трудното нещо, което съм правил, евър, но let's go. Абе, брат. Лошото е, че нямам... Те бягам ли? Не знам какво правиш. Идва ли? Не го виждам, скри се. А, его е долу, излезна. Ама идва ли към мен? Бе си ти, бе. Не. Не идва. Добре, всичко е наред, значи. Аз го бутам, всичко е под контрол. Окей. Диего. Качвам се горе. Направо щях да отида при него. Умирам. Аааа, нищо не виждам. Какво се случва, човек? Аз... Са качих горе и излезе. Къде си, къде горе? Аха, ето тук си. Да. Мале, на едно хелт съм. Нищо не виждам, бе, човек. Това е най-големия проблем. Добре, би го е. Мамицата му, би го е. Твой, бе. Не може да се крият вечно, бе. Той, редстон лампите го хващат. Разбираш ли какъв е проблема? Йес! Убихме го, да. Омага. Омага, имам го на Варде. Това на Warden? Не забравяй, че може спавне още един. Да. Нямам с тем най-лошите. А нещо друго дропне ли ти? Ми... Глава на Warden и... Ейто. Добре, спай. Много готини неща. Дропва ни и тук щехме да гинем. Давай да отваряме често, тук не се е спавнал още един. Е, тук имаше един чест, между другото. Ама той има още един! Моля! Виж го ме! А той се закупа. Той е при нас. Не знам дали знаеш, ма той се телепортира. Под земята. Как седеш там? О, ай, че... Ти, откъде дойде оня, бе? Откъде дойде онзи? Добре, отварям. Енчантът е гледа. Спокойно. Аз напълни гъща, не знам за тебе. Майко мила боже. Аз мислих, че е малко по-трудно, но то в интерес ли сте. Тук редстон лампите сами го презакват. Въпросът е... Да. Въпросът е къде има още често. Трябва ми още един слив сник, едно.
Нищо мога да имам Swift Link. Ми, там където спалнахме, то си имаше още един чест. Така ли? Принцип. Да, два бяха. Отивам на там. А къде беше той? А, тук има още два честа! О, аз ги отварям, Mage Minair. Не! Бягам! Какво направи, падне? При теб съм. Всичко е потом. Аз не знам къде съм. И аз не знам къде съм. Спокойно. Всичко е под контрол. Спокойно. Абе, как ще какво отваряш, бе? Абе, не знам, бе. Не, няма да се рестартира сега сервера, как така, бе? Ама виждам чест. Да, бе, аз го видях, затова да отиде да го отворя. Аз съм горе, пак между другото. Ще го бие то. Виждам го. Давайте с чест. Ама той ма бие! Това дали ще стигне до мене? Той си трябва да има някакъв френч, нали? Да, ще стигне до мен. Да, бе. Моля. Бой! Ще фармим тук така, ще се направим ферма за такива изгради. Той горкия не знае какво се случва в момента. Въпросът е, че е на повече кръв и от Ендер Дракона. Имам глава и за теб, вот. Дай. Тем. Изпълни още един сега. Не стига, бе! О, не, брат! Стига, бе! Нищо не виждам, умирам! А, жив съм, тук съм. Не знам на къде ли ти даже, ти разбираш какво се случва. Yes! Let's go! Ай, хом да фармим блокчета. Само ти ли взима, бе? Да, бе, ми... Той е там, другия, спална се, като взех морковите ти. Дай ми това се една стрелва, де да съм. Кво да ти там? Взех ти каската. Стрелва. Добре, да ето. Не стрелва, бе. Ще умра. А, ако правиш лут! Моля? Аааа! Натрикал съм! Умирам! Стигаме, пич, моля те, стигаме, оставаме да умираме, моля те, бе! Брадър, той е над мен! А, какво става, бе, брат? Не, бе, не може да е такава. Не, помощ. Абе, аз съм много. Ау, жив съм. Мале, виждам вече. Той сега остава да се появи отгоре на земята и ще бъде чудо. Нещо ни кървам. Извизам ли? Бе, да, навънка. Виждам се, да, тук ще. О, забил. Взе ли скух сега извърите, бе? Какво? Защо го правим цялото това нещо тогава? О май гуднес. Не виж, че го пусна. Yes. Дай. Да, още пет. Да, още пет. Ей, тук имаш още един. Ей, тук има още. Боже господи. Ай, ще ходим. Ай. Ааа, майко, на две сърца и половина останах. Не, ужас, аз... Аз той ще спава при мен. Нищо не виждам. Жив съм. Някак ще оцелах. Майко, бил и гласа ми изчезва, вече ужас. О май гуднес. Какво правим, бе? Та, както видяхте всъщност, това беше нашето невероятно приключение на двама големи идиоти в Engine City, с съдействието на нашите мили приятели, Лардените. Имаме Skulk сензорите, поне, най-сетне, Оуен. Добрата новина поне е единствено и само, че имаме Skulk сензори, които ще можем да използваме най-сетне за рейд фермата, която мислим да правим. Та, оставям ви с таймлапса и ще се видим след малко.
Най-сетне е готова. Вау. Дейм. Това отне доста време. Мисля, че около повече от 6 часа, ако не се лъжа, отне това нещо. Цялото да се направи. Като цяло имаме сортинг система, която работи мега добре и всъщност сортира всички айтеми, които ни трябват, както и тотеми. Както виждате, това е само за няколко пускания на фермата. Също така фермата реално е АФК ферма и буквално можеш да стоиш АФК и да ги биеш постоянно, като те се стакват винаги. И също така не е нужно дори да имате батомен, защото ако веднъж имате и пуснете фермата, тези винаги стоят там и капитана им е там и винаги получавате батомен ефект. И сега ще тестваме фермата пред вас, за да видите какво точно представлява. Трябва да използваме този меч, който няма Fire Aspect и няма Knockback, за да не може да чупи този Armor Stand там. Та, цъкаме ръчката тук, при което влизаме, поставяме така, гледаме надолу и започваме с AutoClicker на 20 тика да убиваме самия рейд. Над нас в момента се спамва всички и реално погледнато убиваме всички от рейда. Та-да. По този начин работи самата ферма. И както виждате, горе ще се спълнат след малко още. Ето ги. Те идват. И за да спра фермата, буквално просто мога да направя така. Но не трябва да оставям тук никой, защото мога да спълнат някакви гадинки. Затова е хубаво да ги убивам. И ето, рейда продължава. Винаги, постоянно. Но когато съм спрал фермата, всъщност рейдовете си остават там. И това нещо може да продължава с часове, с години, с месеци и така натък. Та да, както виждате, за буквално няма и 2-3 минути, всъщност, събрахме бая неща. Не, тези емералди не са част от тук, но да кажем 16 емералда събрахме, които са в мене. Та да, това е от фермата за рейдове. Това много ще ми помогне между другото с редстоуна и глоустоуна, както и за емералдите реално. Другите материали толкова не ме интересуват. Но да, реално погледнато това ще ми помогне с Redstone, Безкраен и Glowstone и по този начин ще мога да си осъществя плановете за магазин за Redstone компоненти и да, като цяло. Това е от клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете ни лайк. Ако искате още клипа, абонирате за канала ми. Чао, чао и до следващия клип.